Буди на Свобода в Благоевград. Топ преса пита, опасни ли са те? Четете и в печатното издание на вестник Топ преса този петък. Кой ще носи отговорност, ако се случи нещо? Ако тези луди превъртят и нападнат някой човек? Въпроси без отговор. Не пропускайте новото печатно издание на вестник Топ преса, 25 август. Кога останете без пари до сутринка, ще ги опазите.